Браво! Тук! Браво! Сидни! Не дъвчай! Не! Сидни място! Не дъвчай! Браво! Пусни! Браво! Хубав ден, прекрасно място. Днеска просто много хубав ден. Много съм доволен, въпреки че 2 дена разузнаването не можахме да намерим. Благодарение на колегите. Днеска просто направихме прекрасен лов. Новата пушка как е? Новата пушка в момента плей. Като... Ето го! Красота направо. Дай, Чико! Дай, Чико! Кучо, който няма език. Това е второто. Браво! Айде! Дай! Тъпси, дай другото! Дай, Чико! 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 Дай, браво!